Здравейте, приятели! Започвам една нова поредица в YouTube канала ми, а именно Home Tour, където ще ви показвам всяка една от стаите и детайли по обзавеждането. Както може да се усетите, днес започваме от кухнята, мястото, на което прекарвам най-много време от цялата къща, от целия апартамент. Предполагам, че и вие най-малко време прекарвам в спалнята, в детските стаи. Кухнята ни е на едно с всекидневната и тук прекарваме по-голямата част от времето. Започвам от ляво надясно, просто трябва да започна от някъде, като на края на видеото ще ви кажа колко ни излезе като цена цялата кухня. Искахме много да имаме витрина с LED осветление, в която да държим чаши, бутилки и всякакви такива сувенирчета, като сме се сложили тук една отварачка и за сега няма много неща, но това е към момента. Отгоре имаме шкаф. Повечето от шкафовете ни са все още празни, но пък в други сме сложили неща, които няма къде да държим в останалата част на апартамента, тъй като нямаме все още всички мебели. Продължаваме с хладилника. Нещо, на което държах най-много, е да имаме двоен хладилник. Все още не съм го организирала и подредила както искам, тъй като не са ми пристигнали кутиите. Но като игнорираме, че всичко е разхвърлено, ето това представлява. Много исках да е цяло тук, а не просто две врати. Ляво да е фризер, дясното да е хладилник. Исках горе да е хладилника, да е голям, широк и двоен. И съответно отдолу да е фризера, който всъщност е разделен на две камери. Едната е с по-ниска температура, другата е с температура, която ти си нагласиш. Съответно, тук е минус 6 градуса, а дълбокия фризер е минус 18. Продължаваме с микровълновата и с печката. Двете са на Bosch. Долу в описанието ще оставя линкове към всичките електроуреди, тъй като не знам конкретните модели. Ето това е микровълновата. Нещо, което във фурната най-много ми харесва, е, че има такъв механизъм за изтегляне, при който може да изтегляте тази скара, върху която стоят тавите, да остане тук и после да си го приберем заедно. Така е плавното затваряне. Не може да се трясне, но пък можем да я засилим. Тук имаме шкаф, тук имаме шкаф. Горните шкафи всички са с пуш механизми. Тези горе се отварят, и сега ще ви покажа как. За да отворя горните шкафове, ми трябва ето тази стълбичка. Ето така се отварят. Това е супер ценно пространство там горе, на което много държах, тъй като ако нямаме отгоре шкафове, първо губим пространство за съхранение и второ отгоре се събира прах, който не виждаме, съответно не бършим постоянно, но при движение в стаята той се вдига. И започваме с работната част на кухнята. Ето тази, с плота. Котлона. Много държах да имам газов котлон. Свикнала съм да готвя на газ и ми е супер удобно, супер чувствително. И това беше причината отзад да си поставим плочка. Това е плочката от пода, а не да сложим ето такава плоскост. Имам си мултикукър с приставка за Air Fryer и към него ще оставя линк към моделчето. Ето това ми е сушилото за чини от IKEA. Ще се опитам да оставя линкове към абсолютно всички неща, които ви показвам тук. Това не е от кухнята. Мивката. Доста дълбока е, черна. С скрит сифон. Смесителят е такъв гъвкав. Може да се направи да е много нисък, може да се направи да е много висок, можете да миете отстрани мивката с него. Тук ми е диспенсера за Веро, ето тук ми е сапуна, като това го взех от Юск. Това нещо за гъбичката, мама ми го даде, мисля, че го е купувала от Kaufland, но не съм сигурна. Чиниите. Ето тук са ни чиниите. Чиниите си ги купувахме от Метро. И купичките, и абсолютно всичко. Тук имаме чинии за паста, дълбока чиния, основна чиния и чиния за десерт. Това е от Метро.
кафе-машина. Ето това ни е съдомиялната, която в момента е пълна с мръсни съдове, но все пак ще ви я покажа. Голяма е и към нея ще ви оставя линк. Тя е на Bosch. Така. И ето тук са ни приборите. Приборите също са ни от Метро. С кръгли дръжки са. Това, от което съм много доволна, мога да ви препоръчам, са ето тези ножове от IKEA. Този нож, този малък нож, е супер остър, много добре реже за плодове, за зеленчуци, за всичко. Дори рязах една свинска опашка първия ден и ето тук много жестоко си бях порязала, но зарасна. И така, сега ще ви покажа кухнята отдалече отново. Мога, ако някой се интересува, да ви споделя и мебелиста, който ни изработи. Естествено е по поръчка, както можете да се досетите. Масата я взехме от един сайт, ще ви го кажа. Тези столове са на мама, тъй като нашите все още не са готови, тъй като и те са по поръчка и чакаме да ни ги докарат. Ето го и Марти. Здравей, Марти! И да, ще оставя линк и към масата. Много държа да имаме такъв полуостров, който да е свободен. И тук обикновено с Марти правим разни неща, като използва... Натисна ли го? Като той използва ето тази кула от Мечо и Клечо, върху която стъпва. Ето това е кулата, върху която Марти стъпва. И към нея ще ви оставя линк. И ще отговоря на абсолютно всички въпроси, които имате. И ще продължа и към другите стаи. И това, което пропуснах да ви кажа, е, че кухнята ми струваше 9000 лева без електроуредите. Към тях ще оставя линк отдолу.